път за клиниката с... Вижда ли се кой стои зад мен? Огромна глава. Това е Федя, старо име, или Бъки. Това е огромен красавец. Бъки, моето момче. Бъки беше едва на 2 месеца, когато е бил премазан от кола с счупен таз и крак. Тогава го излекувахме, обаче днеска Бъки изпищя много силно и не стъпва на крака си. Този, който беше счупен, държи го високо и веднага отиваме до клиниката, за да видим дали дано само да не го е счупил пак или да е станало нещо друго. Това е много хубаво и много добро куче. Не се дава за осиновяване, защото е любимеца на Силвия, на жена ми. Тя го обича много и сега като видя, че изпищя крака и направо се разплака. Бъки, моето момче!